Уважаеми зрители на сайта bgdnev.bg, както всеки от нас знае, няма история за големи пари, в които да не е замесена и жена. Както казват французите, търсете жената. Кои са жените в живота на Илия Павлов, които са белязали неговия път и по какъв начин те играят роля в неговата бизнес империя? И дали бай Павел Найденов е бил за или против брака на Илия Павлов с Дарина? Приятно гледане! Дава ли си му съвети и за момичетата, защото това в живота на всеки един мъж в един момент се случва? Още в началото и то му знае тук, че не трябва да бие момичета, не трябва да бие малки деца. Кой не може да бие малко деца? Кой не може да бие момичета? С Дарина как се запозна той? Там ме изложи мене, изложи си и той, генералния щаб Чергиланов, има дъщеря Тони. И играят Ильичо дава дежурен. Като офицер на стадиона, там дава дежурство, Тони тенисистка. И се познават така и той харесал. Обеше се ожениха и се роди това дете. Земяли, баба я земала, аз се карам с колата. Даже на руския паметник имаха апартамент. И тя живееше, Ильичо и той живееше. Бай Петър се смести там в друга стая и те ги остави. Друга стая, да ли са младоженци. Обаче детето стана на 4 години и той се е влюбил в Дарина. Как се е влюбил, не да го знам. А детето на 4 години преди го караме при майка му. А то какво беше такова будно и то. Не, искам с татко. Ма викам как татко ти, той е дежурен в стадиона сега, майка ти си е дома. И тя като се роди, веднага я доведаха като бебе още на графинати. Там месеца седеха и после бай Петър отстъпи там. Петър Чериланов, знаеш ли кой е? Не. Началник военното контрразузнаване на армията. Ооо, на керетата беха. И прелъгахме, баба я взема, гушная и качи горе. Обаче той се влюби в тая. Не се прибира вкъщи при тях. Ама не става така. Ма викам, бай Петър беше, не си ложиш човека там, беше се изложи мебе. Той мълчи. И се разведе и се обожени. Правихме сватба. Ти против ли беше? Ти против си бил как на век е ретен дъщерята? Не, не само това. И малко дете има. И малко дете, Венцислава се казва. Венци плаче, иска с него да е мани. Голема беля, това беше. В следващия епизод, в който Павел Найденов разказва, ще видите как той се е запознал с пророци в Португалия, как е повярвал на Ванга, защото в тези години нищо не минаваше без българската пророчица. Още нещо много интересно. То не е свързано с ясновидци, но е свързано с хората, без които нито ни бизнес не може. Служителите. Каква е магията в това да накараш хората да работят за теб? Ще научите от следващия епизод и от историята на Павел Найденов.